Добър вечер на 14 декември, петък. Вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черноморе. Аз съм Александър Йорданов. В началото вижте акцентите. Бюджетът на Варна за тази година намаля с 10 милиона лева след актуализацията. Няма да се увеличава таксата за смет във Варна през 2019 година. Традиционният благотворителен коледен базар на военноморските сили се проведе в навечерието на празниците. Трябва ни боен самолет, който да може да влиза в военни действия. Това коментира пред журналисти в Брюксел министър-председателят Бойко Борисов. Ситуацията в района се усложнява. Искам за нашата изтребителна авиация да има най-добрия самолет, допълни премиерът. Премиерът Бойко Борисов изрази надежда България да получи по-добри условия за покупката на нови изтребители. Той коментира темата пред български журналисти в кулуарите на Европейския съвет в Брюксел. По думите му, разговорите, които е имал с летци изтребители, нови машини F-16 Блок 70 са значително по-добри самолети от всички останали, които се предлагат. От старите Eurofighter, а и от Gripen. Има комисии, които разглеждат тези оферти. По никакъв начин не се месят в дебели букви. Подчертавам, освен че искам за нашата изтребителна авиация да има най-добрия самолет. Защото ситуацията в района се усложнява, виждате, и не ни е само Air Policing-а, който, дето се вика, до вчера беше, да си охраняваме само небето. Трябва ни боен самолет, който да може да влиза в военни действия и да надделява. Към този момент Борисов подчерта, че и съседните ни държави имат такива самолети. Надявам се по геостратегическото партньорство, което имаме с НАТО и Съединените щати, в най-скоро време, дал съм много кратки срокове, протакането започва да изнервя всички. Заделили сме парите, искаме колкото може по-бързо комисиите да си дадат заключенията и да напазаруваме за нашата авиация това, което е необходимо, каза още Борисов. В момента имаме само транспортни. Последните 10-15 години, в други правителства, разбира се, са купувани само транспортни. Кугари, транспортни спартани, транспортни пантери, без въоръжение. Нали, много пъти съм шегувал, колкото да натоварят генералния щаб и да избягат. В отговор на въпрос кого се очаква да победят, министър-председателят отговори агресор, който и да е той. Флотът изпраща една изключително успешна 2018 година. Това заяви командирът на военноморските сили, контр-адмирал Митко Петев. С над 15% са се увеличили дните на море на личния състав, а 7 кораба са изпълнявали мисии зад граница. Утре се очаква завръщането на фрегатата Дръзки от участието и в международната операция Sea Guardian. И през тази година се запазва тенденцията военноморското учение БРИС да е най-голямото учение на българската армия. В последното му издание са взели участие над 30 кораба и повече от 2300 военни моряци, отбеляза пред журналисти командирът на флота контр-адмирал Митко Петев. Независимо, че ние сме най-малкият вид въоръжени сили, оказа се, че направихме най-голямото учение на българската армия, с което можем да се гордеем. С над 15% са се увеличили през 2018 година дните на море на личния състав, а 7 кораба са изпълнявали мисии зад граница. Можем да се похвалим също така, че във флота започват вече да се изпълнява към своя край възможността за създаване на системата БРАС, т.е. комуникационното осигуряване на широколентови комуникации в зоната на Черно море и Източно-Средоземно море, което се субсидира от НАТО и е на стойност около 10 милиона. Сключи се и договор за трети вертолет, който ще попълни съответно нашата военноморска авиация. Успяхме да покажем, че нашите специални сили владеят изключително добре това, което трябва да правят на море, да защитават корабите, да изпълняват специални задачи. По думите на контр-адмирал Митко Петев, през 2018 година българският флот е заявил убедително присъствието си не само в териториалните води на Черно море, но и на Егейско и Източно-Средиземно море.
А утре очаквайте репортаж в централната ни информационна емисия новини от посрещането на кораба Дръзки в Бургас. Към другите новини, служител на областната дирекция на МВР Варна се нареди на втора позиция и получи индивидуална награда за своята работа в инициативата Полицай на годината. Инспектор Цветлин Минков от група Охранителна полиция към районно управление Аксаково беше награден от главен комисар Христо Терезийски, директор на главна дирекция Национална полиция, за проявени от него професионализъм, съобразителност, находчивост и постигнати високи резултати. Благодарение на неговите действия е разкрит въоръжен грабеж на казино във Варна, задържани са извършителите на противозаконно отнемане на автомобил и установена нива засята с канабис. Инспектор Минков е на 41 години, работи в системата на МВР от 10 години, като неговият професионален път минава през трето районно управление на МВР в града, сектор пътна полиция, сектор общинска полиция и до днес в районно управление Аксаково. А бюджетът на община Варна намаля с 10 милиона лева. Това стана ясно на заседание на финансовата комисия към Общинския съвет във Варна. Актуализираният бюджет е в размер на 383 милиона и 700 хиляди лева. Окончателното приемане предстои на сесията на местния парламент, която ще се проведе следващата сряда. Постоянната комисия финанси и бюджет към Общинския съвет във Варна одобри актуализирания бюджет на общината. На комисията стана ясно, че той намалява с 10 милиона лева. Първоначален бюджет 393 милиона и 700 хиляди. Отчета към 30 септември е 219 милиона 256 хиляди. Актуализираният бюджет е 383 милиона и 700 хиляди лева. Причините са няколко. Едната е, че изпълнението на част от инфраструктурните обекти, като булевард Левски, ще продължи и през следващата година, което означава, че средствата, които вървят с тях, ще се изразходват и през 2019. По-голямо отражение обаче дава изпълнението на неданъчните приходи. Основната причина това е, че при първоначалния бюджет в неданъчните приходи е залегнато да има постъпления от приходи от продажба на билети и карти чрез нашето предприятие, общинското предприятие Тасрут, по отношение на договора за обществена транспортна услуга и съответно при постъпления в този размер, в разходната част на бюджета бяха залегнати в същия размер тези средства да бъдат предоставени съответно чрез изпълнение на договора за обществена транспортна услуга на градски транспорт, търговското дружество под формата на разплащане за извършената услуга. В приходната част са били заложени и много повече средства от синя зона, защото първоначалните очаквания са били да стартира в началото на второто тримесечие на годината. Но това се случи едва през август месец. Стана ясно още от поясненията на господинова. Приходите за делегирани държавни дейности са се покачили с 12 милиона лева от 126 на 138 милиона лева. Очакваните приходи от местни дейности след актуализацията спадат от 267 милиона и 100 хиляди на 245 милиона и 500 хиляди лева. Окончателното приемане на актуализацията предстои на сесията на местния парламент. И още от работата на варненските общински съветници, размерът на такса смет във Варна се запазва и през следващата година. Това стана ясно на Комисията по благоустройство и комунални дейности към местния парламент. Средствата, предвидени за почистване на Варна през следващата година, ще бъдат в размер на 30 милиона и 500 хиляди лева. Увеличение на такса смет през 2019 година във Варна няма да има. Това съобщи директорът на дирекция «Финанси и бюджет» в община Варна, Стефка Господинова, на днешното заседание на Постоянна комисия «Благоустройство и комунални дейности». Такса смет за жилищни имоти, която е сред най-низките в страната, остава 0,98 промила от данъчната оценка. Необходимите разходи, разчетени в план сметка за дейността за 2019 година, ясно показват, че в момента макрорамката на приходната част, съобразно разходната част, е 30 милиона и 500 хиляди лева на план сметка дейност чистота за 2019 година, като втория приоритет при разработването на план сметка за дейност чистота и необходимите разходи за това е, че таксата за битови отпадъци на гражданите
се запазва като размер през 2019 година. На днешното заседание стана ясно, че очакваните приходи от такса битови отпадъци за следващата година са в размер на 28 милиона лева. Около 1,5 милиона лева се предвижда да влязат в хазната от отчисления от регионалната инспекция по околната среда и водите във Варна. Очакваният приходен остатък от такса битови отпадъци към края на декември тази година е 1 милион лева. Бюджетът за сметосъбиране и сметоизвозване е почти същият като през тази година и е в размер на 9 милиона и 159 хиляди лева. За обезвреждане, рециклиране и оползотворяване на битовите отпадъци са предвидени 11 милиона и 176 хиляди лева, а за почистване и поддръжка на чистотата на обществените места – близо 10 милиона и 165 хиляди лева. Около 800 хиляди лева повече са средствата за ръчно и механизирано чистене на уличните платна, спирки, площади, междублокови пространства и други. Но според общински съветници, заделените близо 6 милиона и 100 хиляди лева не са достатъчни за постигане на по-високи екологични резултати. Отново към родния флот. Традиционният благотворителен коледен базар на военноморските сили се проведе в навечерието на празниците. Със събраната сума ще бъдат подпомогнати децата на военнослужащи, загинали при изпълнение на служебния си дълг. Щабът на флота беше огласен и от коледарски наричания. Коледният дух завладя щаба на флота благодарение на превърналия се в традиция предпразничен благотворителен базар. С продажбата на ръчно изработени кулинарни изкушения, сувенири и картички, военнослужащите във Варна и Бургас подадоха ръка на семействата на свои колеги, загинали при изпълнение на служебния си дълг. С всяка изминала година все повече и повече от военните формирования се включват на военноморските сили. Каузата е благородна, затова смятам, че абсолютно всички трябва да се включат и да дадат сърце и душа за децата на пострадалите при изпълнение на служебния дълг. Цивилни служители и военнослужащи. Какво сте приготвили вие? Страшно много кулинарни изкушения и ръчно изработени сувенири. Има и тракийски сърни, и руска салата, и хамбургери, и халбички с бира, които са без бира, но си стават за мезе на бирата. За базара едно произведение на изкуството, смея да твърдя. Нож ловен. Отнема много време. Как да ви кажа? Не е трудно удоволствие, но отнема много време. Главно заради това, че нали, ходим на работа, имаме деца. Но всяко свободно време отделям за работилницата и да мога да участвам. Освен на вкусните изкушения и красивите сувенири, присъстващите се насладиха и на изпълненията на гайдарския състав към Средното училище за хуманитарни науки и изкуства Константин Преславски и на коледарите от Първа езикова гимназия. Специална благодарност към всички, които се включиха в благотворителната проява, отправи командирът на военноморските сили контр-адмирал Митко Петев. Той подчерта, че в навечерието на Рождество човек трябва да смири себе си и да погледне с обич към всички свои братя и сестри. Няма нищо по-добре от това да знаеш, че си дарил усмивка и обич на деца, които са загубили своите родители, да знаят, че ние сме с тях, че те са наши деца, че не са забравени както те, така и техните родители. Благородната кауза по традиция беше подпомогната и от Варненската и Великопреславска света митрополия. Традиционно флотът събира около 5000 лева от своите благотворителни базари. Средствата се предоставят на фондация Деца на българската армия. Ръст на броя на нощувките във Варна и през октомври. Това отчитат от Териториалното статистическо бюро. Във Варненска област са работили 189 места за настаняване с над 10 легла. Това са хотели, мотели, къмпинги и хижи. Броят на стаите в тях е 13,5 хиляди, а на леглата малко над 30 хиляди. С близо 9% е нараснал броя на нощувките във Варна през октомври в сравнение с същия период на миналата година. По данни на Териториалното статистическо бюро във Варненска област са работили 189 места за настаняване с над 10 легла. Това са хотели, мотели, къмпинги и хижи. Броят на стаите в тях е 13,5 хиляди, на леглата малко на 30 хиляди. В сравнение с октомври 2017, общият брой на местата за настаняване работили през периода нараства с 2,2%, на леглата в тях намаляват с 5,2%.
Общият брой на нощувките в областта във всички места за настаняване е близо 114 000. Най-голямо увеличение на нощувките се наблюдава в хотелите с 4 и 5 звезди. От общия брой нощувки 43,8 000 са от български граждани, а 70 000 от чужденци. В местата за настаняване с 1 и 2 звезди преобладаващите гости са били българите. Едва около 2% от българите над 65 годишна възраст са се вакцинирали срещу грип през 2016 година. Това показва данни от анализ на Евростат за нагласите на европейците да вземат превантивни мерки срещу грипните заболявания през зимния период. Средният показател на европейците в тази възрастова категория, които са взели предпазни мерки срещу грипа, е бил 43%. Малък е броят на българите над 60 години, които се вакцинират срещу грип. Това показва данните от анализа на Евростат за нагласите на европейците да вземат превантивни мерки срещу грипните заболявания през зимния период. Средният показател на европейците в тази възрастова категория, които са взели предпазни мерки срещу грипа, е бил 43%. В анализа се отчита също, че страната ни е регистрирала в същото време най-висок дял на хората, лекувани от респираторни заболявания през 2016 година. Най-висок дял починали възрастни хора у нас вследствие на дихателни заболявания били именно хората на възраст над 65 години. Според последни актуални данни на Националния център по обществено здраве и анализи, тенденцията българите да не се вакцинират срещу грип върви изцяло в негативен план. Само за първите 6 месеца на тази година у нас са се вакцинирали срещу грип едва около 1000 души. Ако се приеме, че тази тенденция ще се запази до края на годината, то броят на вакциниралите се българи срещу грип би паднал до 0,02%, което е изключително негативно явление. Към новините от света. В очакване на петия пореден уикенд на бурни протести в Париж, началникът на полицията днес заяви, че във френската столица отново ще бъдат разположени бронирани машини и хиляди полицейски служители. Пред радио РТЛ префектът на полицията Мишел Делпюеш каза, че силите за сигурност смятат да разположат в града същия брой хора и техника като миналия уикенд. 8000 полицаи и 14 бронирани автомобила. Миналите почивни дни полицията арестува над 1000 души в Париж, а 135 души бяха ранени, включително 17 полицаи. Още от света вижте в следващата хроника. Страсбург се връща към нормалния живот, след като полицията успя да ликвидира терориста, убил 3-ма и ранил 13 души във вторник вечерта. 29-годишният шериф Шекат има общо 27 присъди и е прекарал 4 години в затвора. Терористът е бил разпознат с нощи на улицата от 3-ма патрулиращи войници, ликвидиран е след като опитал да се скрие във вход на жилищна сграда и стрелял по патрула. Днес по обед коледният пазар в центъра на града отново беше отворен. Петима от ранените при атаката остават в тежко състояние. Британският премиер Тереза Мей съобщи, че в идните дни продължават преговорите с Европейският съюз за получаването на допълнителните уверения, поискани от парламента в Лондон, за да утвърди споразумението за оттеглянето на Великобритания от общността. По нейни думи, снощните заключения на Европейския съвет по този въпрос трябва да бъдат приветствани, защото за първи път Европейския съюз приема правно обвързващ документ за така наречената предпазна мярка за границата между Ирландия и Северна Ирландия. Заключенията са стъпка напред. Те са най-ясното послание на Европейския съюз до сега, че възнамерява само временно и евентуално да приложи тази защитна мярка, посочи Мей. Парламентът на Косово одобри създаването на армия от 5000 души. Това стана седмица, след като сръбският премиер намекна, че такава стъпка може да провокира военна интервенция от страна на Белград. Законодателството за трансформиране в армия на леко въоръжените сили за сигурност на Косово, създадени предимно за реагиране при кризи, гражданска защита и отстраняване на останали муниции от конфликта през 90-те години, беше одобрен от 105 депутати в 120 местния парламент. 11 депутати от сръбското малцинство бойкотираха вота. В края на емисията не забравяйте, че екипът на телевизия Черноморе очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 117 и 121, както и на имейл адреса ни newset-черно-море.tv. Така се разделяме. Останете с програмата на телевизия Черноморе. В 19 часа започват спортните новини с водещ Илиян Койчев. От мен и от целия екип. Хубава вечер!